На 18 юли навършват се 186 години от рождението на Васил Левски и 145 години от освобождението на Шумен. Двете годишнини ще бъдат отбелязани тържествено. От 10 часа с полагане на венци и цветя пред паметника на Васил Левски ще бъде отдадена почет към Апостола на свободата. От 17 часа в зала професор Венета Вичева ще бъде прожектиран филмът «Левски – европеец в българско» на режисьора Искрен Красимиров. Организатори на честването са Община Шумен и командването на военния гарнизон.